Основните и най-често срещани документи за собственост на недвижим имот. Изгледайте видеото до край, за да разберете кои са те и го запазете, за да не ги забравите. Започваме с най-известният документ за собственост – нотариален акт, като той има няколко разновидности. Нотариален акт за покупко-продажба, нотариален акт за дарение, нотариален акт за замяна, нотариален акт за прехвърляне срещу задължение за издръжка и гледане и констативен нотариален акт за доказване на собственост по обстоятелствена проверка. В следващото видео ще разгледаме тежестта на нотариалните актове при евентуално оспорване. Продължаваме с следващите документи за собственост. Договор за продажба, сключен по реда на наредбата за държавните имоти. Договор за продажба, сключен по Закона за общинската собственост и Закона за държавната собственост на държавни или общински имоти. Ако са сключени след 1 юни 1996 г., следва да бъдат вписани в служба по вписванията. Следващ документ за собственост – съдебно решение. Когато съдът се разпореди с имот, съдебното решение става последният документ за собственост, като то също подлежи на вписване в служба по вписванията. Предварителният договор също може да стане документ за собственост след съдебно решение и обявяването му за окончателен. Член 19 алинея 3 от Закона за задълженията и договорите. Следващ документ – постановление за възлагане на недвижим имот. Когато съдебен изпълнител се разпореди с имот на длъжник, постановлението също подлежи на вписване в служба по вписванията. Следващ документ – договор за доброволна делба. За делбата на недвижими имоти ще говорим в следващото видео. Ако това видео ви е било полезно, последвайте ме и го запазете за още такива.